председатели, те освобождават председатели, взимат нови, така че когато хората са недостатъци към ще са проблемите във вашия състав? Продаване не могат да основи на двама трима председатели от контузии. Денци Георгиев има проблем с коляното и някои други проблемчета, които така не че в тренировка. Зачитаме, че до 2-3 седмици ще бъдат готови, което предопределя и нашата клубна политика. Ние като смятаме и като преценяваме каква селекция да правим, доста добре обмисляме нещата. Преценили сме плюсовите и минусите в селекцията си. Този минус с тези контузени състезатели също беше преценен. Аз мисля, че няма да е екзотика да остане в същия си отбор, въпреки проблемите, които имаме. Между другото, смятам и така да поставям. Под вашите конкуренти, обаче, мисля, че Фудо Сашкин и Левски и Монтана взимат чужденци. Не ви ли се струва, че някакви ще изоставате в тази посока? О, някой ще каже, че даже ги превъзхождаме в тази посока. То зависи от гледната точка. Някой ще каже, че купуването на чужденци и на други състезатели на сезон е недобре свършена работа след тях, така че зависи от гледната точка. Аз, в принцип, не съм противник на чужденците. Всеки един отбор, всеки един спорт разчита на